Здравей! В това видео ще ти споделя какъв е моят любим процес за привличане на нови клиенти и ще ти покажа защо ми е любим и съответно как може да бъде твой любим метод, също инструмент, с който да достигаш до нови клиенти. Но първо да започна с един въпрос към теб. По какъв начин привличаш ти клиенти? Какъв е твоя процес за привличане на клиенти? И ще ти кажа, че без в момента персонално да познавам твоята ситуация, шансът е много голям ти да привличаш клиенти по начина, който е най-разпространен в твоя бранш. Това е нещото, което най-често собствениците на малък бизнес правят. Възприемат подхода, който се е наложил в бранша. И най-вероятно този подход е свързан с някаква форма на индивидуален разговор, на индивидуална среща. Дали тя ще бъде опознавателна среща, дали ще бъде коучинг сесия, дали ще бъде безплатна консултация, дали ще бъде безплатен преглед или пък платен преглед, така или иначе това е някаква форма на индивидуална среща. И виж, индивидуалната среща безспорно е най-добрият начин, при който персонално ти да се запознаеш директно с ситуацията на клиента, с неговите нужди, да се свържеш и на емоционално ниво и да му покажеш, да го убедиш, че твоето решение, което предлагаш, продукт, услуга, е всъщност наистина решение за него, решава проблемите на твоя клиент. Сега, когато аз си стартирах бизнеса, този начин, разбира се, беше и за мен водещия начин и аз се стремях, това си бях поставил като задача, колкото се може по-често да провеждам, колкото се може повече такива опознавателни индивидуални срещи. Индивидуалните срещи обаче имат и един много сериозен недостатък, може би усещаш в каква посока вървя, но всъщност проблемът на индивидуалните срещи е, че при тях няма мащаб. Ти отделяш 30 минути, 60 минути, 90 минути, колкото протича една среща. След нея или имаш клиент, или нямаш клиент, след което влизаш в следващи такива срещи и отделно имаш и работа по доставянето на това, което е твоя бизнес, по самото извършване на услугата или пък доставянето на продукта, който продаваш. И всъщност в един момент времето ти започва да се изчерпва. Особено ако ставаш успешен, всъщност ти ще имаш все по-малко време да провеждаш индивидуални опознавателни срещи, които пък всъщност са начина, по който да захранваш бизнеса си и да захранваш растежа на твоя бизнес. Тоест получава се един парадокс, с който всъщност ти не можеш да вървиш повече напред. Не можеш да направиш мащаб в бизнеса, точно защото нямаш мащаб в начина, по който привличаш клиенти. Сега, моят любим начин за привличане на клиенти ми е любим точно защото дава мащаб. Това е всъщност привличането на клиенти чрез събития, при които продавам не един на един, а едновременно на 5 човека, 10 човека, 20 човека, 200 човека, т.е. едновременно на много хора. Това дава мащаб за единица време. Да, ефекта няма как да бъде същия, както ако проведа 200 опознавателни срещи, но каква е алтернативата? Аз няма да имам време така или иначе да проведа 200 опознавателни срещи. Ако имам възможност да говоря пред 200 човека, това би ми дало на много, много голям резултат. Пак казвам, не толкова колкото ако проведа 200 срещи, но със сигурност много, много по-висок резултат спрямо времето, което давам. Освен всичко, сега това вече е и лично персонално, този начин ми е любим. Първо да, защото дава мащаб, дава възможност бизнеса да се скалира, но и другото нещо, разбира се, той съответства на това, което аз обичам да правя. А това да говоря пред хора, да провеждам събития е любимата ми част в самия бизнес, а и в процеса на маркетинг и на продажби. Сега, нека ти кажа, всъщност, когато се получава такъв мащаб в този процес на продажби, това е един от начините, при които ти правиш мултиплициране в бизнеса си. Дан Кенеди говори за два подхода в бизнеса. Единият да добавяш неща, а другия да ги мултиплицираш, да ги умножаваш. Тоест, ако ти провеждаш индивидуални срещи, в един момент нямаш време, трябва да наемеш търговец, след това да наемеш втори търговец, трети търговец. Тоест, ти непрекъснато добавяш по някакъв още начин, в случая добавяш нов търговец към екипа, който обаче е съвсем по-ниска успеваемост спрямо предишния търговец и спрямо и това, което ти можеш да правиш, защото очевидно ти си най-добрият търговец. Така че виж тази алтернатива на добавене в сравнение с възможността да говориш един на много, не един на един на много и всъщност да постигнеш мултиплициране. Както казах, той ми пасва този метод, той съответства и на моята
една от моите уникални, силни страни, силни характеристики, които имам, силни таланти, които имам, именно възможността да говоря пред хора, да обичам да говоря пред хора. И сега, вероятно, ти си казваш едно от две неща. Или че всъщност не обичаш да говориш пред хора, и че не можеш да говориш пред хора, независимо дали е на живо или е под формата на онлайн вебинар или някакъв друг начин, или пък си казваш, че това просто не е приложимо за твоя бранш. Ще започна с първото. А ако смяташ, че това не можеш да го правиш, виж, то може и да не е най-любимият ти начин на теб, както е при мен, от гледна точка на това, че ми доставя удоволствие, но обърни внимание, той все пак остава най-бързия начин, най-силния начин, най-мултиплициращия начин, чрез който да достигаш до повече клиенти. И виж, когато научиш процеса, по който да правиш този процес на събития на живо или онлайн, по начин, по който този процес работи, съм сигурен, че ще започнеш и да го харесваш този начин. Една от причините ние да казваме не можем да правим нещо е просто защото не знаем как да го правим добре. Втория така аргумент, който може би имаш, е, че това не е приложимо за твоя бранш. И сега тук отиваме към този голям въпрос, който аз постоянно чувам. При мен ситуацията е различна. В нашия бранш, нали, така не се прави. За всяко едно нещо, включително и за това. Виж, тук ключът е точно да правиш нещо, което не е популярно в твоя бранш. Ако другите в твоя бранш не го правят този процес, а имат един оттъпкан начин, по който всички привличат клиенти, когато ти правиш нещо различно, веднага си различен. Когато си различен, ти се отличаваш. Когато се отличаваш, получаваш предимство на пазара. В маркетинга, отново ще цитирам Дан Кенеди, в маркетинга не е важно да бъдеш по-добър, важното е да бъдеш различен. Така че, това е, което исках да ти споделя в това видео. Помисли как е за теб ситуацията, какви са каналите, по-скоро не каналите, какви са начините, по които ти привличаш клиенти, и помисли, те в посока на добавяне ли са, когато растеш, или директно на умножаване, на мултиплициране на процеса на продажби, когато привличаш нови клиенти. Помисли как е и помисли какво би променил. Остави ми коментар и ние ще се видим в следващото видео.